Хора, здравейте! Аз съм Иван. Вечер очаквайте влог по канала ми, лайки, не се скрак, бой за Никаро. Днес ще ви представя 25 факта за Илон Мъск. Знаете, на 12 юни стана първият трилионер в света. Така ще разберем 25 смущаващи факта за него. Първи факт. Илон Мъск е роден през 1971 в ЮАР, или кратко Южноафриканска република. Втори факт. Когато започва партията и ще се щали да го вземат за военна служба, избягва в Канада и получава канадско гражданство благодарение на майка му. Трети факт. Баща му ги напуснаха на 3 години, защото имал проблеми с алкохола. Се разделя с майка му. Въпреки това той му осигурил първия компютър и той създава игра, която продава за $500. Четвърти факт. Илон Мъск първо е предприемач и има няколко компании, но повечето не са негови. Както знаем, $1 трилион не са малко. И пети факт. Той от Африка, все пак Африка е най-бедният континент на света, а най-богатият човек на света от Африка. Много странно. Шести факт. Той е по-богат от българите. Българите имат $1 трилион, в което е половин трилион евро. Той има $1 трилион. Знам, че долар е малко по-евтин от еврото, ама не мога да ги свикна, ама все пак е по-богат от България, от Молдова, от Северна Корея, от повечето държави в Африка. Той е по-богат от много държави, този човек. Ама говорим по-отделно, не заедно. Седми факт. Илон Мъск е бил против изкуствения интелект, но след това става изкуствен интелект според някои заради тъмни договорки. Все пак, знаете, сега е много такъв с администрацията на Доналд Тръмп, ама въпреки, че се скараха. Осми факт. Илон Мъск е имал 3 жени и знаете ли колко много? Около 10 деца. Оказвам около 10 по последни данни. И ги кръства с много странни имена. Девети факт. Кръства ги като X, Y, някакви много странни. Десети факт. Той като цяло Илон Мъск ги кръства всичко с някакви много странни. 11 факт. Знаем, Twitter го превърна в X. Извинявайте, че говоря толкова тихо и че така гадна обстановката, но знаете, че съм научил. Очаквайте от вечера влог в канала. Да. Айде, няма да изтрешим вечерта, айде, идвай. Не. Ванко, айде. Не. Две да лягаш. Искам малко така да постоя.